Здравейте хора, аз съм Таня и добре дошли в поредния епизод на подкаста Действие. Днес скачаме на следващо ниво. Какво имам предвид с това? Че говорейки за ЛГБТ и права и queer хора в България, няма как да не засегнем и политическата тема. Именно заради това днешния гост е политическа фигура и евродепутат от ППДБ, а именно Радан Кънев. Здравейте, господин Кънев, много ми е приятно. Здравейте. Първият въпрос, който искам да ви задам е доста общ и най-вероятно вече сте го чували хиляди пъти, но все пак защо избрахте политиката и всъщност вие ли я избрахте или тя избра вас? А тук вече рискуваме да загубим времето на подкаста цялото, но съвсем накратко да кажа. Аз съм израсъл в ужасно политизирано семейство. Говоря за времето преди 10 ноември. Семейство на хора, които бяха много против тогавашния комунистически режим. За политика се говореше всеки ден на вечеря. И на всичкото отгоре промените дойдоха в един момент, когато бях на 14 години. Така че те в някаква степен са, колкото е извратено да звучи, това формирали пубертета ми. Ние горяхме с това, което се случваше в българската политика, преди да имаме право да гласуваме. Така че в някакъв смисъл винаги. В друг смисъл, след 2001 година, когато падна кабинета на Обединените демократични сили, аз бях вече човек завършил висшето си образование, влизах в адвокатската професия. Този интерес, буквално детски, който имах към политиката, много, как да кажа, едно остро усещане, че България тръгва назад. Остана в мен, то се потвърждава от днешна гледна точка. Близо четвърт век. Вие искахте да промените нещо? Исках да продължим да се променяме. А усещането от 2001, 2002, 2003 година беше, че обществото ни не само не иска повече да се променя, а иска да се връща назад. И затова през 2004 година, когато Иван Костов създаде новата си партия, Демократия силна България, моят рефлекс беше, че това е момента, в който трябва да се включа. Аз участвах активно в процеса на създаване всъщност на партията. Да. Тогава голямата част от хората в ДСБ бяха хора, които напускаха СДС. Аз бях от една друга група, едно малцинство на хора, които не бяхме участвали в СДС, не бяхме членували в партия. И така, и може би един трети етап има към 2011-2012 година, когато започнах много активно да се занимавам, когато това стана основното ми занимание, наред с адвокатската ми професия. Един шок, който мисля, че много колеги на различен етап от живота си изживяха, някои по-късно, други по-рано. Това е усещането на един практикуващ юрист, че България няма правосъдие. И че може би решението е в политическата промяна на тази система, което пък 10 години по-късно съм силно разколебан, честно казвам. Доста динамично ми се струва цялото нещо. Искам да тръгнем доста по същество, тъй като тук е ЛГБТ подкаст и няма как да избегнем тази тема. Нещо интересно се случи в август месец тази година и това беше приемането на тази промяна в закона за предучилищно и училищно образование и вие заявихте, че ще сезирате Еврокомисията, Европарламента и Европейската народна партия. Какво се случи, докъде стигна това сезиране и какъв беше като цяло отзвука в Европейския парламент? Отзвука в Европейския парламент, в европейските институции без изненада е много отрицателен. Тази промяна в закона в България не се приема като нещо невинно. Не се приема като популистката предизборна заигравка, която според мен много от депутатите, които гласуваха, мислеха, че правят. Защото тук става дума действително за един опасен прецедент в Европа. Сходно законодателство можем да видим единствено в Унгария, където то също поражда много напрежение и една съвсем реална заплаха за нарушаване на индивидуални човешки права под това було, да го наречем, на борба с някаква, според мен, честно казано, несъществуваща пропаганда. Не само според вас. Така че говорим за нещо сериозно. В Европа разговорите върват, реакция има доста силна. Моето мнение и съответно моето поведение като член на Европейския парламент е, че е добре следващите стъпки на този разговор на европейско ниво да се проведат след изборите. За да не бъдем отново в клопката на предизборния популизъм. Съвсем друга тема е, че България избори има постоянно, че тази криза ни държи в тази клопка непрекъснато.
Но това пък не може да е причина да не говорим сериозно, когато виждаме сериозен проблем. Абсолютно съм съгласна. Всъщност това беше като интро към следващия ми въпрос, който е всъщност доста актуален в момента и аз даже знам, че вие сте го коментирали в различни социални медии и това е казуса с тази елитна софийска гимназия, природо-математическа гимназия. Съвсем накратко, няколко двойки по география, невзети поправителни изпити, последвали обвинения за ЛГБТ и пропаганда. Това е накратко обаче и тъй като не знам зрители, слушатели дали са наясно с самия проблем, малко по-подробно бих казала, че всъщност става въпрос за ученик от тази природо-математическа гимназия, който има да пише домашна работа, свързана с работа по документ, който документ е избран да бъде Истанбулската конвенция и децата трябва да напишат дали са съгласни, дали подкрепят или не. Фактически работа с документ, на който ти да разсъждаваш. Не се явява въпросния ученик и постфактум на други допълнителни изпитвания, които е трябвало да има и получава двойка за срока, получава двойка на поправка сред комисия в присъствието на майка си, която между другото има YouTube канал с аудитория, занимава се с странни неща, които аз не искам да обсъждам, восъколеене и всякакви други неща. Но да, общо взето тя се свързва и с член на партия Възраждане. Оттам вече се започва пак с стандартния страшен турбалан джендъра, най-страшното нещо за българина и детето. И оттам насетне вече нещата са ясни, яхнато е това нещо като тема и не излиза в момента от медиите и от YouTube каналите на всички хомофобски насочени личности там. Какво е вашето мнение за този казус и какво се случва, каква е причината за тази неинформираност, за тези, може би, фалшиви новини? Има ли по някакъв начин критично мислене българина, за да ги пресее тези неща като информация или по-скоро това го затруднява и впленява по някакъв начин? Аз бих започнал казус малко по-далеч. И то е, че той дава именно пример колко рисков е този текст за ЛГБТ и пропагандата. Закона, между другото, не говори само за пропаганда, което за мен като юрист е и още по-тревожното, защото той говори за популяризиране пряко или косвено под каквато и да е форма на нетрадиционна сексуална ориентация. Да. Популяризиране пряко или косвено под каквато и да е форма може да е абсолютно всичко. Да, интерпретациите са много. И то се оказва забранено. Задълбочих се малко и върху термина пропаганда, защото ние много си играем с думите. Като казвам ние, имам предвид и ние, които сме в политиката, естествено, но и въобще комуникацията в едно общество. Не е лесно да дефинираме пропаганда изобщо. Според енциклопедичните речници, пропаганда е всяка информация, не е нужда да е невярна, може и да е вярна, която е поднесена по такъв начин, че да обслужи или да навреди на определена институция, лице или кауза. Тоест, всяко политическо говорене е по същността си пропаганда. Защото ние винаги, не само в предизборен период, естествено се стараем да обслужим нашата кауза и нерядко да навредим на кауза, която възприемаме като конкурентна и дори, пак казвам, когато говорим истината, това не пречи да е пропаганда. Значи пропаганда в цялата работа има. И пропагандата е именно опитът политически сили да утвърдат собствените си структури, собствената си организация, персоните на лидерите си или каузите си, като раздухват несъществуващи проблеми. Също така, обаче, се получава и другия ефект на тази дефиниция на пропагандата и то е едно уронване на престижа на българското образование. Една политическа атака срещу българското училище за някой да си пише точки на себе си. И следващия пример, какво общо по дяволите има Истанбулската конвенция с ЛГБТ изобщо? Много добър въпрос. Защото ние някакси по време на предишната драма покрай Истанбулската конвенция, като общество пропуснахме да коментираме най-важното, именно какво е конвенция. Жените, децата и насилието над тях. Че това е конвенция срещу домашното насилие, която няма принципно общо с правата на гей хората. Не защото те не са застрашени, не защото те нямат право да бъдат защитени, но просто не е това целта на тази конвенция. Но ето, че в случая имаме политическа пропаганда, която казва, че говоренето за един съществуващ международен документ, Истанбулската конвенция или Конвенцията на Съвета на Европа и така нататък, защото името е много дълго, но насочена към домашното насилие,
че говоренето за този документ е ЛГБТ и пропаганда, което е върха на абсурда. Да, но много хора го вярват. Но много хора го вярват. И тук, знаете ли, за мен най-тревожно, защото поставихте много важен въпрос. Как разговаряме като общество? Готови ли сме за този разговор? За мен най-ужасното в цялата работа е, че когато аз бях в средното училище, в гимназията, през 90-те години, сякаш беше много по-лесно, много по-естествено и много по-спокойно да говорим за сексуалност. Ние излизахме от един строй, тоталитарен строй, диктатура, в който хомосексуалността беше престъпление. Все едно сме в момента в Иран или в Йемен, така беше България през 80-те години, поне на хартия, поне по наказателен кодекс. И въпреки това, само 2-3 години след отмяната на тези текстове в наказателния кодекс, ние можехме спокойно, като млади хора, да разговаряме за това, че живеем в нов свят. Че живеем в свят, в който хомосексуалните хора няма нужда да се крият. Да. Те вече не са престъпници. А вие сте се радвали за това? Естествено. Какво по-нормално има? Някой може да се е радвал, друг да не се е радвал, но разговорът беше, пак казвам, изключително спокоен и от днешна гледна точка безкрайно разумен. И за мен ужас е, че 30 години по-късно, когато синът ми е на годините, които аз съм бил тогава, разговорът е истеричен. Той не се води изобщо. Има някакви крясъци. Има един жесток нерв в това мое поколение, което тогава говореше нормално за тези неща. И съвсем не говоря само за Френската гимназия, защото е на центъра на София, жълтопаветни истории и така нататък. И това разделение тогава го нямаше. Аз бях тогава в ръководството на Младежкия червен кръст. Ние сме говорили за сексуалност, за сексуално здраве, за превенция на болести, пренасени по полов път. В Кърджали, в Хасково, в Хисаря, в Видин, къде ли не в цялата страна. Аз имах приятели по тази линия от цяла България. Това не са модерни теми, един вид. Те са. И най-нормалното нещо беше да се говори по тези въпроси, което сега изглежда невъзможно и това адски много ме тревожи. Да, абсолютно съм съгласна. Аз това, което много ми направи впечатление е, че след въвеждането на тази корекция към закона, изведнъж много птички станаха на един и същи клон с тази ЛГБТ и пропаганда и адски много партии се едно си направиха нещо като предизборни кампании, буквално на гърба на ЛГБТ хората в България. И толкова ли друго не остана, толкова ли всички проблеми решихме, че стигнахме само единствено до това и някакъв псевдопатриотизъм ли е, не мога да си го обясня, да опазим България от какво? Децата? Кои деца по-точно? И просто исках да разбера вие как виждате нещата, защо това е масовата предизборна кампания? Простият отговор, мога да кажа като човек от 20 години в политиката, е, че политиците преди избори се занимават с това, което фаща дикиш, казано с лекторцизъм. Това, което се чува, ние живеем в странно време. Това е може би част от отговора пък на моя въпрос, защо е толкова различно от 90-те години. Живота в социалните мрежи жестоко поляризира обществата. Ние живеем в едни определени балони, в които дадени тези резонират в групата, в която се намираме. Много се острастява по тази причина разговора. Колкото по-ожесточено говориш, колкото повече конфронтации има в посланието ти, толкова повече лайкове имаш, толкова повече последователи имаш, толкова повече хора споделят това, което казваш. По-новите техники или технологии, или платформи, както и да ги наречем в дигиталния свят, на този етап изглежда влошават нещата. Днешният Фейсбук е много по-отвратителен от Фейсбук преди 20 години. Факт. Но днешният ТикТок е по-отвратителен и от днешния Фейсбук. И като казвам отвратителен, имам преди точно технологията, която кара хората да се настървяват един срещу друг. И това дава възможност на много политици да трупат ужасно лесни, безотговорни точки, на фона на една явно много успешна, нека пак да си говорим за пропаганда, много успешна анти-ЛГБТ пропаганда, която пуска корени, която се чува в много широки и много разнородни обществени групи. Защото в българското общество чувствителността на тема, че ЛГБТ и пропагандата ни превзема,
че тя застрашава семействата ни, явно се чува много добре. И тук е големия въпрос в тази комуникация, да не допускаме в обществото ни тези неща да се превърнат, а те пред очите ни се превръщат в нарушаване на права, в насилие, в агресия, в смилане, ще използвам тази силна дума, на съдбите на хора, които са в крехка възраст и които са геи. Да. Защото това е най-страшното, което може да се случи. Абсолютно. И то даже... всичко е за децата, само че тази защита на децата ни, която се в момента разгръща като политическа пропаганда, всъщност е ужасна заплаха за децата ни. Да израснат усъкатени и тези, които са хетеросексуални, и тези, които са хомосексуални. В една нездрава атмосфера, която, пак казвам, не сме обречени на нея. Не беше така. Да. Много добра вметка, че и хетеросексуалните също пострадват около всички тези влияния, включително и учители и така нататък, които са гонени в момента като някакви вещици, за щяло и нещяло. Но мен ми се иска да ми кажете според вас, нали, какво визират точно Възраждане, като казват тази ЛГБТ пропаганда? Какво си представяте, че мислят те? Тъй като това все пак дойде от тях. Не, те нищо не мислят. Те си провеждат успешно, за огромно мое съжаление, своята пропаганда с цел да получат политическа подкрепа. Няма никакво значение какво мислят в този момент, защото те преследват определени политически цели. Те са да утвърдат своя политически дневен ред, да натрупат подкрепа и в голяма степен да рушат демократичния ред в обществото ни, да рушат принадлежността на обществото ни към една европейска цивилизация, която е достигнала до едно друго ниво в оценката си на взаимоотношенията между хората, основано на тяхната сексуалност. Едно ниво, при което няма значение каква е сексуалността ти, за да бъдеш пълноценен гражданин на държавата. Това нещо те успешно рушат. Как го рушат е въпрос? Не какво има в техните глави. Техните глави е проста политическа сметка. Но какво използват и какви са последиците, това са важните неща. Аз тук ще си позволя да бъда много директен. Те използват пълната липса на зряла комуникация в обществото ни по въпросите на сексуалността. Аз не мисля, че ЛГБТ и общността в България като публично поведение няма своя грях също в това отношение. Може да не съм справедлив, може да не съм прав, но това е, което аз виждам като анализ на... Аз попитах и за лично мнение, така че няма проблем. Анализ на публичното общуване по темата ни. Най-важната хранителна среда на това, което се случва, и което пак казвам за мен е много опасно, е страхът на родители от моето поколение, че техните деца ще бъдат, така да кажем, конвертирани в училище или в някаква друга тяхна си младежка, юношеска среда. Че в възрастта, в която те съзряват сексуално, така наречения пубертет, те ще бъдат преобърнати и от стрейт ще станат гей, от хомосексуални, от хетеросексуални ще станат хомосексуални, някакси обратното не се предвижда. Но се боя, че хората, които знаят, че тази работа не става така, подхождат към тези страхове надменно, пренебрежително, с присмешка, което усилва страховете и усилва агресията срещу гей хората. Да. Че тези, които са израсли гей, дължат на обществото много по-спокоен разговор, в който да обяснят. Между другото, Азис гледах наскоро в едно много интелигентно интервю. Знам за кое говорите, да обяснят, че това не става благодарение на пропаганда в училище. Че това, че аз на 15 годишна възраст съм бил хетеросексуален и на 18 и на 49 се е така, е същото като това, че друг е бил и на 15, и на 18, и на 50 хомосексуален. И двамата не сме продукт на пропаганда. Ние сме продукт на собствената си сексуалност, която... Защо, като казах с 90-те години, защо ги имаше всички тези хора, които тогава се почувстваха свободни да кажат, че са гей? Когато не са живели в някаква ЛГБТ пропаганда, точно обратното. Те са израсли в общество, в което това е било криминализирано, това е било престъпление. И все пак са били такива. Да.
Така че това е разговора, който трябва да проведем като общество, да се обърнем към родителите. Парадоксално родители, както казвам, от моето поколение, което говореше спокойно, според мен, по темата. А сега не е така. А сега не е спокойно, когато децата му са на тази възраст. Да. Значи се е натрупало много незнание, неразбиране в обществото. И за мен това е продукт на липсата на спокойна комуникация. Ясно, аз, понеже съм се опитвал да водя този разговор, от позицията на политик, който е хетеросексуален, който разбира, че в обществото ни има проблем. Знам какво става отдолу под Фейсбук статусите и не само. Знам каква истерия се разгръща в обществото ни, когато се каже хомосексуалност и че е трудно да се води този разговор. Но това, че един разговор е труден, означава именно, че той трябва да бъде воден. Точно. Защото в голяма степен в реакциите, особено в социалните мрежи, където реакциите са спонтанни, безотговорни и по природа яростни, настава някакъв ужас. Ама този ужас показва, че в главите ни е страшна каша. Това е като в детската градина, едно дете като каже лайной и всички започват някакси нездраво да реагират от учителките до другите деца. Абсолютно. Само, че това преминава ли през някакъв процес на обяснение, не става с шамари преодоляване. Точно, а в момента аз това, което виждам е по-скоро желание за налагане на някаква цензура, тотално да не се говори по тези теми, което според мен би задълбочило още повече в бъдеще проблема. Всички възможни проблеми могат само да се задълбочат, ако нямаме разговор. Точно. По тази причина и чисто от педагогическа гледна точка, до сега говорих като юрист, но от чисто педагогическа гледна точка този закон е кошмар. Защото той казва, в училище няма да говорите за това, че сексуалността на хората е различна. Тя няма престане да бъде различна от това, че не говорим. И освен това, тези са ученици, които са геи, те няма да престанат да са геи. Най-много да почувстват огромен натиск, срам, заплаха. И респективно тези, които пък са агресивни към гей хората, да станат по-агресивни. Тоест най-лошото да наделее, вместо със спокоен разговор да наделее доброто. Хората са и добри и лоши в природата си. Един изпитва желанието да бъде човек с тия, които са различни, да влезе в положението им, да ги разбере. Друг изпитва желанието да ритне, да удари, да мачка. И ние по този начин насърчаваме лошото, което винаги го има в хората. А пък трябва да насърчаваме доброто, то се насърчава с разумен разговор. Абсолютно. Добре, какво се случи по време на това гласуване? И ваши колеги от ППДБ, имам чувство, че нещо... Аз ли не разбирам тяхната логика, но гласуваха въздържали се. Някои от тях твърдят, че това е с равностойно на против, но все пак въздържал се и против и въздържал се не са едно и също нещо. Защо се случи това нещо? Къде е това разминаване между техните уж демократични виждания и това, което се случи в крайна сметка наяве? Първо да кажа, че действително българския парламент в европейския, защото не е така. Гласуването въздържал се има юридическата стойност на гласуване против. Но съм напълно съгласен с вас, че няма политическата и комуникационна стойност на гласуване против. И допринася допълнително за проблема. Аз не мога да гадая мотивациите на други хора. Мога само да предположа, че те или са частично подвластни на този страх, че има пропаганда, която може да навреди на техните деца или на децата на други хора, или са подвластни на пропагандата срещу този нормален разговор за сексуалността и изпитват политически страх, че ще си навредят, ако гласуват против. А как ще си навредят? Че ще бъдат етикетирани. Че и те са гей ли? Защото са го подкрепили. Не, като партията на ЛГБТ, като политици, които ще преобърнат на другите хора децата или ще допринесат за това някакви деца да бъдат преобърнати и конвертирани, както казах, от тази пропаганда. Че ще им бъде лепнато, че те са розови фашисти и така нататък, което
неизбежно ще стане. Аз разбирам до някъде този страх, но не мисля, че трябва да се водим от подобни страхове в политическото си поведение. Добре, Лорер, например, той също го каза това нещо, че се притеснява един вид, че детето му един ден ще се върне от училище и ще каже, че е гей, защото няма контрол един вид какво се говори в училище за сексуалността. Добре, то само се говори, смисъл, можем ли от говорене да направим такова нещо и да конвертираме някого? То е ясно според мен, че не може. Защо? Изобщо, нали, се позволява да се говори това нещо в публичното пространство, то е тотално грешно. Аз съм израснала с хетеро майка и баща. Гледала съм цял живот хетеро хора по телевизията. Слушала съм хетеро изпълнители. Чела съм за хетеросексуалност и никога нещо по-различно от това. И въпреки всичко не съм хетеро. Можем ли тогава от такива разговори да обърнем децата? Аз съм убеден, че не го казах. Да. Аз живея с убеждението, че тази разлика помежду ни не се формира от това, че някой ни е чел лекция в училище, че сме различни. Ние сме били различни преди лекцията и сме останали различни след лекцията. Да. Но смятам, че тази лекция е нещо добро. Mm-hmm. Защото ни казва очевидния факт и би трябвало, и това също може да бъде наречено пропаганда, да ни каже, че никой от нас не е по-добър човек. Така ми се стекал живота. Първо, че познавам страшно много хора, които са геи. И второ, една голяма част от живота си прекарах в политиката, което означава, че познавам, може би, непропорционално голям брой хора и страшно много боклуци. И истината е, че познавам страшно много хора, които за нищо не стават като личности и са геи, и още повече, чисто статистически, хора, които за нищо не стават и са хетеросексуални. И обратното, познавам прекрасни примери. И от двата случая. И от двата вида, естествено. Да. И това е един нормален разговор, който трябва да водим. Няма да скрия в, примерно, Европейския парламент, сред колегите предимно, но не единствено от левицата и от по-северозападната част на парламента, има послание, има, как беше тази модерна дума, наратив, който вкарва ЛГБТ темата в това, което се нарича identity politics. Mm-hmm. Тоест създава групиране, създава дефиниране, определение на добри и лоши в пленарната зала, като това да си геите прави от добрите. Естествено има и обратното. България има само обратното в политиката. Но и двете съм убеден, че не са добри. Политиката на идентичността е нещо, което прекрасно се вързва с това разделение, което социалните мрежи създават. Mm-hmm. И един от огромните проблеми на днешния ни свят, които съвсем не се измерват само в това, което е тема на сексуалността ни, но и с темите на вярата, с темите на етноса. С голяма степен можем да го видим в много страшен вид в Близки изток в момента. Mm-hmm. Identity politics в действия, които обаче вече се изразява тази политика не просто в реч на омразата, в действие на омразата и на изтреблението. Да, абсолютно. Аз сега искам малко да върна темата към вас. 2019 година, когато вие заявявате, че подкрепяте парада, въпреки че аз не обичам тази дума, но подкрепяте парада, но не узаконяването на гей браковете. Все още ли към ден днешен сте на това мнение или има някаква промяна? Все още съм на това мнение, защото смятам, че едно общество трябва да се стреми към реалистични цели. Mm-hmm. И не казвам, че не трябва да има хора, които да се борят за узаконяване на гей браковете. Напротив, такива хора има и е напълно нормално. Аз като политик, който търси баланса, такава ми е чисто човешката природа, преди да вляза в политиката, виждам, че това нещо в България не може да се случи в обозримо бъдеще. Това, което може да се случи, е узаконяването на взаимоотношенията между гей двойките. Това, което дълго време в Европа е предхождало гей браковете, защото в момента в Европа повечето държави имат узаконени гей бракове, не всички. Както знаем, има някои държави, в които, както България, това е конституционна норма и ще бъде много трудно преодоляна, че бракът е съюз между мъж и жена. Да.
Но повечето държави са минали през етапа на гражданските съюзи, т.е. на законното съжителство на двойките, и повечето от тях са стигнали до етапа, кои са с референдуми, кои без референдуми, до това да вече да има и бракосъчетаване. Аз тук мога да навляза в много легализъм, честно казано, защото за мен гражданският брак и гражданският съюз са едно и също нещо. Факт е, че има държави, и България е една от тях, в които в гражданския брак някак си се провижда някакво таинство. Но аз съм против тази логика. Гражданският брак е също ново явление. То е в България на по-малко от 100 години, в повечето държави е на по-малко от 100 години. То е именно узаконяване на съжителството на двама души, които искат да бъдат заедно в живота си, при избягване на условностите на църковния брак, на таинството. Да. Аз съм внук на софийски евреин и православна добруджанка. И те са имали огромен проблем, защото се женили преди 1934 година, когато България не е имало граждански брак, и в крайна сметка са сключили брак тук на една пряка от нас в Евангелийската църква на Солунска. Защото са отказали в синагогата и в православната църква да ги бракосъчетаят, ако единия не си промени вярата. Тя е много интересна история. Накрая са отишли отчаяни, влюбени млади хора, са отишли при пастора на Евангелската църква. Никой не е протестант от тях. И са го питали, ние може ли да се оженим при вас? Аз съм евреин, тя е православна. И той им казал, не знам. И те казали, значи как това? Така не знаете? И той каза, не знам дали се обичате. Ако се обичате, може. Де да беше така и при гей хората в България. В момента щеш да бъде в пъти по-лесно, но май се оставяме само с отчаянието за момента. Този въпрос го задавам не за друго, ами защото има много законови неуредици, особено ако двама човека имат и дете, тогава става адски сложно. Ако нещо се случи с биологичния родител, другия се явява абсолютно никакъв. Унаследяване и всякакви такива неща не са уредени. Брак сключен в европейска държава с приети гей бракове, тук не се признава, тук хората са си никакви. Между другото, гей хората в България се намират в юридически кошмар. Това е ясно. Така е. Намират се в юридически кошмар веднъж, защото няма никаква форма на узаконяване на взаимоотношенията им. И второ, защото в повечето европейски държави те могат да сключат брак. И този брак следва да бъде признат от българската държава. Но не може, защото по конституция мъж и жена. България няма такъв брак. Браковете, сключени в друга европейска държава, трябва да пораждат правни последици. И между другото гледах много интересни данни. Аз поръчах такъв въпрос в рамките на социологическо проучване и противно на усещането, което имаме като си пуснем телевизора или като отворим Фейсбук, се оказа, че огромна част от българските граждани чудесно разбират този факт. Над половината българи смятат, че тези бракове трябва да пораждат правни последици в България. Една немалка част от хората нямат мнение или не разбират точно въпроса, неговите тънкости. И едно малцинство, и то съществено малцинство от хората, са категорично против. Така че българското общество в много отношения, мисля, е изпреварило българския публичен дебат и българските политици. Ще трябва да се догонят. Надявам се догонването да е в защото ако не се догонят, най-много да ни изгонят на някъде. Шегувам се, разбира се, в кръга на шегата беше това, но да. Аз имам въпрос към Прайда и ми е много чисто любопитно. Вие дали някога сте ходили на Прайд? Не съм участвал. Не сте. Имали ли сте някога някакво любопитство или просто така да видите отстрани какво се случва по шествията, независимо дали говорим за София Прайд или за Прайд в друга държава? Не знам, всички виждаме какво се случва от медийна страна. Виждаме ли наистина както трябва? Най-вероятно не виждаме отвътре, разбира се. Да. Аз имам страшно много познати, съвсем не само гей хора, които под една или друга форма с едни или други ангажименти участват. Като казвам с едни или други ангажименти, примерно жена ми винаги участва в София Прайд, като част от екипите, които са там подготвени да оказват първа помощ. Много интересно. Но същевременно тя се чувства много добре и като участник, т.е. да бъде там. Тя познава много повече хора, които са в организираната част на гей общността в България. Да. Съвсем не само по тази причина. Аз, честно казано, винаги съм смятал, че прави да излъчва
странни послания навън. И затова като казвам това, че отвътре най-вероятно се вижда едно, отвън друго, това не е малко важно. Не. Да. Защото той има, пак казвам, като външен човек го казвам, видимо две лица. Едното е лицето на политическата демонстрация, политическия протеста с конкретни искания, а другото е заявката на именно Pride. На това няма да се крием, няма да се срамуваме, ние ще покажем, че ни има. А това, което страшно много хора възприемат като излишна демонстративност. Аз не смятам, че е излишна демонстративност. Не влизам в този разговор, но публично много слабо се чуват посланията, които са конкретните искания за конкретни права. Но това проблем на самия Pride ли или на медиите и начина, по който те представят информацията? Комуникацията винаги е проблем на всички, които участват. Не мога да преценя дори, честно казано. Не мога да преценя, защото не знам доколко се прави опита да се комуникират исканията. Друг въпрос е, че самите прайдове, когато се провеждат през юни, най-често по телевизията виждаме лондонския, нью-йоркския. Най-пишните, колоритните. Те са страшно пишни, страшно колоритни и се провеждат общо взето в територии, където няма усещането, че гей хората са смачкани, че са заплашени. Да. Визията е съвсем друга на празненство. И това пък от своя страна помага много хора да казват защо е това, тая излишна показност, пък няма никакви реални искания. Аз знам, че има реални искания и съм ги подкрепял не веднъж. Като пак казвам, аз не мисля, че искането за узаконяване на гей браковете може да бъде доведено до успешна реализация в обозримо бъдеще в България. И не само защото има конституционна норма, т.е. са нужни 2/3 от народните представители на 3 гласувания, защото няма и обикновено мнозинство в обществото на този етап да го приеме. Смятам обаче, че обикновено мнозинство за узаконяване на съюзите на гей двойките и за признаване на браковете, които са сключени в друга европейска държава, всъщност има и то трябва да бъде потърсено. Да. Нещо, което споменахме като думата срам, и оттам искам да мина към следващата тема, която е защо се използва в България това нещо, да обвиниш някого, дори хетеросексуален, че е гей, по някакъв начин като уронване на авторитета и всъщност, надявам се да е окей, но вие също бяхте замесен преди години в такава кампания, организирана, и се надявам вече, така с усмивка да реагирате на цялото нещо и да е преминала негативната част, но защо се случва това? Толкова ли е зле в очите на хората да си гей или да си просто човек харесваш други от същия пол, че се използва едва ли не като някаква атака и да замярваме така с кал? Нека да подходя еретично. Предполагам, че няма да си навлека много фенове сред вашите зрители, но нека да имаме предвид, че в човешкото общество, айде да не казвам силната дума омраза, но негативното отношение към различните е едно доста естествено агрегатно състояние. Първосигнално, може би. Да, което еволюцията на обществата лекува, но много бавно. На страшно много езици, примитивните езици в развитието на обществото ни, думата за човек е запазена само за едно племе дори. Само за един род. Или само за една етническа или езикова група. Човеци сме ние, другите са други. По същия начин расизмът е едно, за съжаление, много естествено състояние на човека, когато се сблъсква с напълно непознат типаж хора. И разбирането, че различните дори не са хора, е било много силно през много исторически епохи. Боя се, че в много общества и до ден днешен е така. Да дам един много прост пример. В повечето славянски езици германците са немци. Немец значи ням. Той не може да говори. Честно казвам, не се бях замисляла за това. Защо не може да говори? Защото ние не му разбираме език. Значи той, който говори на чужд език, той ням, той болен. Да. Така че ние имаме страшно много да преодоляваме в процеса на еволюцията си като общество, в процеса на непрекъснатото стесняване, така да кажем, на света, възможността за комуникация с най-различни хора.
И това съвсем не е лесен и безпроблемен процес. Напълно естествено е това, че в много епохи различен под най-различни имена е било използвано като обида. И е нещо, което не мисля, че забраната сама по себе си лекува. Да. Много повече ни трябва. Трябва ни общуването, разбирането, че да, има хора, които са различни, те имат същото достоинство като нашето. Това е нещо прекрасно в човешката еволюция, че стигаме до там. Но то не е естествено. То не е даденост. Да, разбирам. Аз искам да си припомним един интересен случай, който е от 2020 година с един евродепутат от Унгария. Всъщност, нали, историята е за една секс-оргия, където биват хванати всичките там и всъщност тази, нали, личност, той е един от най-разпалените анти-ЛГБТ лица, да ги нарека. Какъв е този феномен според вас? Някаква интернализирана хомофобия ли е това? И всъщност има ли някакъв шанс най-запалените противници на ЛГБТ и правата и хората всъщност да са вътрешно не окей с собствената си сексуална ориентация? Ми спекулираме тук. Много е възможно. Да. Аз самия в рамките на не много политкоректен хумор, много пъти съм правил тази илюзия. Да. Познавам господин Шайер от преди този инцидент, когато беше той дългогодишен евродепутат. Интересно дали ефекта върху политическата му кариера би бил толкова тежък, ако беше избягал от каква да е оргия, или точно това, че беше гей оргия. Беше фаталното, или целият унизителен епизод с слизането гол по водосточната тръба. Да. Защото проблема от гледна точка на белгийските органи на реда беше, че имаше COVID-изолация и те нямаха право да бъдат там. Не дали са облечени и дали са само мъже. Друг е бил проблема. Проблема беше, че се събрали на куп, когато е забранено това събиране. Интересно, доста унгарци след това казаха, че хомосексуалността на Йожеф Шайер не е била тайна за никога в Унгария. Никога призната, но никога особено скрита. Това не е ли много лицемерно от негова страна? Тази негова двойна битност на яростен анти-ЛГБТ пропагандист и гей не е била особена тайна и явно не е пречила на това да има политическа кариера. Ние си имаме такива лица в политиката вече. Иначе си спомням, че тогава имаше един много забавен, ама пак казвам, ние трябва да комуникираме без арогантност. Да. Коментар от бивш виден български политик, депутат, че е конституционен съдия, голям фен на Виктор Орбан и партията му, който каза, обзете ми то така става, те като седят в Брюксел повече от 5 години и един вид изпедерастяват. Конвертират се от самата среда. Трябва да кажа, че не съм забелязал никакъв подобен ефект. Ако работеше по този начин. Да, и аз изкарах 5 години в Брюксел и не мисля, че ми се отразява на сексуалността по какъвто и да било начин. Освен ако, може би това лошо време я потиска генерално. Но това е друга тема. Абсолютно. Значи, в крайна сметка, политиците в България по някакъв начин се притесняват, може би да вземат страната на queer хората в България, точно за да не ги атакуват по някакъв начин, че евентуално са геи или, не знам, уронва престижа. Това ли е причината да не се застъпват така? Иначе, първо не бих използвал думата притесняват. Тук ще бъда по-директен. Страхуват се. Страха е лош съветник в политиката, но повечето се страхуват. Веднъж, че ще заемат непопулярна позиция. Аз смятам, че тя не е чак толкова непопулярна, но такова е впечатлението, като гледаме медийната среда. Имам предвид и традиционни, и социални медии. Те излъчват много хомофобия, много агресия. И второто е, че ако по някакъв начин се застъпваш за правата на хората, които са гей, значи си гей. Има пак, според мен, повече в медийния свят такова възприятие. Според мен е въпрос на малко повече смелост и малко повече, как се каже, количество на натрупване. Да, са по-смели за бъдеще. За да е ясно, че просто това не е така. Че най-нормалното нещо за един политик, именно за един човек, който се занимава с обществена работа и смята себе си за демократ, е да защитава всички права.
И на тези като него, защото иначе става пак политика на идентичността в най-лошия вид, нали. Имало е такива общества и пред очите ни ги има, в които има партия на белите, партия на черните, или партия на сунитите, партия на шиитите. Ние определяме политиката си спрямо защитата на нашия идентитет, а не спрямо разбирането, че в едно общество всички хора имат равни права и равно достоинство. Това е важният момент. Това е идентификацията на демократа в политика. Добре, аз пак ще се върна малко на по-различна тема. И вие казвате, нали, 2019, че сте консервативен по светоусещане, семейен, хетеросексуален мъж и баща. Това, нали, по никакъв начин нас, ЛГБТ хората, нали, няма отношение, нали, тази информация към нас, защото нито ние искаме да променим вас, нито ние нас. Но как аз мога, примерно, ако съм с партньорка, аз като бисексуална жена имам партньорка и искаме да живеем заедно, да сключим, нали, някакъв брак, да гледаме деца, как това нещо мога да го направя тук в България и то да живея спокойно? Мога ли изобщо? Тъжният отговор е, че в момента не може. Какво мога да направя тогава? Ако това, че съм консервативен по светоусещане, има каквато и да била връзка с темата, защото тя не е очевидно голяма, а то е, че може би именно като консервативен човек аз виждам необходимостта от това да имате възможност да узаконите връзката си. Защото аз що съм женен в църква? Това юридически нищо не променя. Що съм женен изобщо? Повече от половината ми приятели са неженени, семейни всъщност. Отглеждат заедно децата си, имат общи бюджети, общи жилища и какво ли не, но никога не са стигнали до брак. Консервативен по светоусещане означава това. Аз не съм бил в политиката, като съм се женил. Аз не съм го правил, защото пък и не мисля, че нещо носи. Защото така съм мислил, че наистина, когато един човек е по-важен за теб от предишните ти връзки и ти си по-важен за него от предишните му връзки. Сега искате да минете на друго ниво. Да, е нормално. Обществото така се е изградило през хилядолетия. Значи има някаква причина да се формализират тези отношения. И аз смятам, че е хубаво хората, които са гей, да имат също тази възможност. Точно, да. Това щях да кажа, че въпросът е принципен. Това е консервативно съждение някак. Да. Не е идеята толкова, нали, че всички изведнъж, ако се приемат гей браковете, всички гей двойки ще се оженят в един и същи ден, нали, на първия ден. Въпросът е просто да имаш правото да го направиш това нещо. Да ме изобщо представата, че гей хората закусват в Спартакус, нали, и че техния живот е някакъв непрекъснат сексуален купон. Това е несериозно. Ние абсолютно, казвам, да. Ние сме хора не е вярно. като хора. Къде е купона? Моля ви, кажете ми. Спартакус отдавна го затвориха. Абсолютно. Добре, сега малко по-различна тема. Какво мислите за въвеждането на сексуалното образование? Дали по някакъв начин това може да бъде една добра превантивна мярка за няколко проблема? Първо, ЛГБТ проблемите и неразбирателството на един хетеро човек, примерно към нас като общност, нежелана бременност при малолетни, непълнолетни и дори пълнолетни постфактум граждани, личната ни отговорност към нас, към другите хора и примерно половопредаваните болести и предпазването от тях. Можем ли да решим тези проблеми с сексуалното образование? Със сигурност не всички. Сигурност. Но сигурност можем да помогнем. Тук ще трябва пак да се върна 90-те години. Разбирам, че почвам да звуча като... Няма проблем. като някакъв много стар човек, който помни праисторически времена. Но тогава, като активисти на Младежкия червен кръст, ние се занимавахме с това изключително активно. Ние имахме програми за превенция на СПИН, превенция на болести, предавани по полов път в страшно много училища в България. Пак казвам, това не беше жълтопаветен феномен. Това беше във всеки един град. И понеже съм го правил в Кърджали, мога да ви уверя, че не беше различно от центъра на София. В края на 90-те години Младежкия червен кръст, цялата организация на Българския червен кръст, защото Младежкия червен кръст не е отделно юридическо лице, подписа договор с Министерство на образованието. Това беше първия кабинет на Иван Костов. Веселин Методиев беше тогава министър. И с Министерство на здравеопазването. Мисля, че Петър Димитров се казваше тогавашния министър на здравеопазването. За това Червенокръстската организация да поеме по-сериозни, по-системни ангажименти по здравно образование и други неща, като първа помощ, например, в българското училище.
И съм абсолютно шокиран, изумен, нарочно използвам силни думи, принцип рядко говоря в силни думи, потресен от факта, че 30 години по-късно може изобщо да се поставя под въпрос нуждата от сексуално образование, при положение, че всички знаем, това не е тайна, това са официални данни, че възрастта на първи сексуален контакт пада. Така че толкова по-важно е това. Хората над 13, може би над 12 годишна възраст, трябва да имат достъп до информация как да пазят здравето си, как да се пазят от нежелана бременност. Много хора, друга тема, която винаги се говори с едни ефемизми и така нататък, да, много от децата в момента произхождат от ромската етническа общност и съвсем не всички, но една част от тях израстват в семейства, в които няма добра традиция на семейно сексуално възпитание. Страшно много хора израстват с един родител или с двама родители, които са на горбет някъде в чужбина и с бабите си и с дядовците си. Бабите и дядовците не са добър източник на сексуално образование. Те казват, оставете тая работа в семейство. Ами то семейството го нямаме. Семейството е една майка, която работи 12 часа на ден, за да ги храни тия две деца. И тя като се върне в къщи е пребита от умора и едва е вързала двата края. Последното нещо е да говори с детето си. Може да има и най-добро желание, може пък да няма желание. Само че ако тя няма желание, тия деца нямат ли права да знаят как да пазят себе си. Така че тук съм склонен много да се паля и съм много ужасен от факта, че тая пропаганда, че някакви зли сили искат да корумпират децата ни, да ги развратят, всъщност прави от сексуалното образование нещо лошо. Ние сме ходили в училища пред децата с едни дървени членове и с едни демонстрационни кондоми, нали, без лубрикант, за да показваме как се поставя кондом. Естествено, че децата на 16 години трябва да знаят. Те правят секс. Ако някои случайно не правят, не ги е научила тая лекция в училище, със сигурност. Научили са ги съучениците им, които правят. Точно така. Абсолютно. А те не са най-добрия сорс на информация по принцип. В общия случай не. Да, а вие говорите ли реално с детето си евентуално за секс или обяснявате ли им примерно за какво е това чудо хомосексуален човек? Изобщо има ли такива въпроси? Пита ли, любопитства ли или вече интернет дава цялата информация? Минахме от етапа, сина ми е на 15 години и нещо. Минахме от етапа, когато водехме такива разговори, на етапа, на който той знае всичко и се дразни. Най-вероятно смята, че знае повече от мен или от майка си. Нормална реакция сякаш. Да, аз се боя, че не знае повече и че има какво да научи, но сега сме на етап, на който не желая да води такива разговори. Не в малка степен го фащам подвластен такива YouTube пропагандни тези. Да, разбирам. В смисъл, че има твърде много агресивно гей присъствие около него, което е излишно. Само, че това му го казва YouTube. В училището му няма нищо такова. Добре, това е окей. YouTube го учи какво има в неговото училище, ама лошото е, че ето хората вярват. Интересно, кой е YouTube? Българския YouTube или чужестранния YouTube и откъде идва това нещо? Боя се, че не е само български феномен. Интересно. Аз в българския YouTube много по кофти начин виждам представено ЛГБТ обществото и подлагам на съмнение в качеството на това нещо, което стигат, нали, тинейджерите днес като информация. Но това мисля, че е тема за един отделен подкаст, така че няма да задълбавам особено много в нея. Аз смятам, че някои нива на поляризация в обществата ни, въобще свободните общества, в които можем да общуваме без забрани от властите и тези интернет канали са отворени. Аз смятам, че доста нива на поляризация не са специфични нито само за България, нито само за Източна Европа, а са глобални. И може би тая кофти тенденция, за която казвам, че виждам общество, което е по-зле в комуникацията си от това преди 30 години, не е само български проблем. Да. Добре, а защо за един българин, примерно, е толкова голям проблем това, че, примерно,
някой не е цис или не е хетеро. Ако има нужда, мога да обясня какво означава цисджендър човек. Научих. Научихте. Но ме убивате с тази терминология, често си го казвам. Защото в един момент човек трябва да мине допълнителен образователен курс, за да разбере според мен не е толкова сложна проблематика. Аз, например, съм цис-джендър, бисексуална жена, вие сте цис-джендър, хетеро мъж. Това означава, че вашия социален пол съвпада с биологичния ви пол, както и при мен. Трансджендър човек е тогава, когато има несъвпадение между двете. Нали, казвам го не толкова за някакъв урок или нещо такова, ами просто ако има някой, който слуша и гледа и в крайна сметка не е наясно. И тук винаги ми е смешно това, че най-големите така анти-ЛГБТ хора, нали, обиждат на джендър и всъщност смешното е, че те самите имат джендър и те самите са цисджендър хора. И това е винаги била най-голямата ирония за мен, че като при малките деца, който го вика на себе си, го вика. Това е положението. Отново отиваме на комуникация. Да. Защото истината е, стана дума за сина ми, например, отне доста време да му обясня простия факт, че джендър не е синоним на гей. И хората, то не е за надсмиване, защото хората не знаят. Не знаят, знам. Така се разви дебата в България, че в един момент джендър стана синоним новото гей, на гей. И на други думи, които няма да ги изречам в момента. Както преди години, гей се появи на място на други термини. Нали, то можеше да е хомосексуален, обратен, педераст и така нататък, с различна степен на негативна конотация. Точно. Не винаги изобщо с някаква. Гей се появи като дума, която носи само позитивна конотация, после стана по-префинено пежоративна, по-префинено обидна. И в един момент от този дебат по Истанбулската конвенция изпадна това джендър като дефиниция на човек. То само това чуха и видяха хората от което е наистина абсурдно, но е факт в днешния български език. Това е вече утвърден неологизъм, който най-вероятно няма да може да бъде изкоренен. Тоест, когато се говори за джендър, в смисъл на джендър, ще трябва да се използват други думи в бъдеще. Защото джендър вече значи гей. Абсолютно, да. Ами, аз мисля да минем към някакви финални думи и тук вие 2 пъти споменахте Костов, а пък аз даже извадка имам от негово интервю, последното в канала Едно панорама, където казва, че един демократ би трябвало да защитава правата на различните, но това е доста трудно в България. Защо е толкова трудно в България, не знам, но вие бихте ли отправили някакво послание към политиците у нас, тъй като предстоят парламентарни избори и трябва ли по-сериозно да се заемат с идеята за равните човешки права? И първо ще кажа, че няма да се съглася с Иван Костов, че е трудно в България. Видимо става доста трудно в целия свободен свят. А не мисли колко е трудно в несвободния свят. Но ако да кажем за Иран или Афганистан е даденост, че да защитаваш права и свои чужди престъпления, което застрашава живота ти, то става много трудно, примерно в Съединените щати. Ако видим начина, по който кипи американския политически дебат, особено под повърхността в тези YouTube, TikTok нива, ще видим, че и там политиката е основана на идентичността, на защитата на собственото племе, както и да дефинираш собственото племе. То може да е цис или не цис, може да е блек или не блек, но все по-трудно става да бъдеш демократ в същинския смисъл на думата, което означава да защитаваш и правата на хората, които са различни от теб, а не само тези, които характеризират твоята родова, социална, етническа група. Така че много хора, не само политиците в България, ако трябва да се обърнем към тях, трябва да си дадат сметка, че не е демократ този, който защитава само своята общност. Независимо дали говорим, ако щете, за социално-икономическа общност, за расова, за етническа, за верска, и иска тя да надделее. Такава демокрация, например, има изключително трагична нова история, измерение в деколонизацията на африканския континент.
когато процеса по демократизация се превръща в процес на надделяване на една племенна група на друга. И понякога следва изтреблението на тази, която е в малцинство. Това може да е висшегласие, казано с русизма. Може да е политика на мнозинствата, но това не е демокрация. Демокрацията е именно дълбокото осъзнаване, че в едно свободно общество всички имаме равни права, тези с които дълбоко не сме съгласни. Тези, които в момента повтарят опорните точки на възраждане, имат същата свобода, същото човешко достоинство, което имаме ние с вас, но много дълбоко различно разбиране за това какво представлява демократичното общество. Така че голяма отговорност е да говориш не само на хората, които мислят като теб. И се надявам, че всъщност аз съм оптимист, така малко мрачно звучи цялото нещо. Аз мисля, че демокрацията е много устойчива и ще намери пътя си да преодолее поляризациите, които днешния комуникационен свят ни предлага като изкушение. Да. Тепърва ни предстои да видим какво ще се случи и на изборите и като цяло за в бъдеще. Към всички, които ни гледат и все още са тук на финала на този епизод, надявам се епизода да ви е бил много интересен. За мен лично това беше първия ми, бойното ми кръщене като политически разговор и се радвам, че беше точно с вас. Беше изключително интересно и благодаря много за участието. А вие, ако имате някакви въпроси, ще ви очакваме отдолу под видеото в коментарите. Ако се притеснявате да пишете публично, може да ни пишете и на лични съобщения в нашите социални медии. Линковете са отдолу под видеото, ще ви очакваме и там. Не на последно място, обичайте се, уважавайте се и бъдете добри хора. Чао!